Къде си, бе? Айде, бе. Къде сте, бе, коле? Виж. Нас свърши песента, човек. Аз какво да направя? Аз може ли да се борим с природата тук в Германия? Да, бе! Гапемо! Ай, си устата, бе! Уцам аз, ей! Ич не ме интересира никой. Специален поздрав за Далавера Коактицева. Нека музикален поздрав. Айде, битиш. Айде, къде сте, бе? Нема ли, бе? Вие се загубихте, бе, да не сте за картофи, българско ли за череши, бе? Путка ти матерови. Или жидваш на работи, не? Ой, че иде на работа. Salam. Ayre diğer reklam. Evet. Ayre.
бе, каде сте бе? Нема би бе, закупихте се за черешили сте бе. Компри ангели сам бе, по балести геле бе. Дедо, nismo šli, dedo. Ajde, ne da nemaš? Momento životio do batisco, kada ke dana, muči ljubav na vodi.